19 декември 1945 година бе открито 26-то обикновено народно събрание. В тази свещена сграда за първи път влизат истински народни избранници, които ще застъпват само общонародните интереси на трудящите се. Основоположникът на Отечественият фронт Георги Димитров пристига пръв в Народното събрание. Представители от различните отечественофронтовски партии, народните представители от Българския земеделски народен съюз начало с министрите. Социал-демократите с министър Нейков. Групата на работническата партия комунисти. Дипломатическото тяло, югославският пълномощен министър Ковачевич. Министърът на вътрешните работи Антон Югов. Съветският пълномощен министър господин Кирсанов. Министърът на външните работи господин Петко Стайнов. Заместник-председателя на контролната комисия господин генерал-полковник Бирюзов. Министър-председателя господин Тимон Георгиев. Господа регентите. Регентът Венелин Ганев. Святко Бобушевски. И Тодор Павлов. Негово блаженство екзар Стефан I. В подновената заседателна зала седят нови хора. Редом с побелялите коси се виждат младежи, носещи партизанската значка и на Първа българска армия. Жените за първи път ще заседават наравно с мъжете. В залата влизат господа министрите с министър-председателя, следвани от господа регентите. По реда на старшинството господа министрите се нареждат от дясно на председателското място, регентите заемат лявата страна. Регентът Венелин Ганев чете тронното слово. Тържественото откриване на Народното събрание е превърнато на всенароден празник. Работници, селени и патриотична интелигенция от цялата страна изразяват по един спонтанен начин своето доверие към техният истински демократичен парламент и викове «Искаме Народна република». Те свободно изразяват твърдата си воля за премахване на монархията и на всички институции, които пречеха за правилното развитие на нашия народ и тласкаха родината към погроми. В желанието да изгради една мощна, независима, благоденстваща и демократична България, Отечественият фронт,
опрян на целия народ, ще продължим мерките за увеличение благосъстоянието на народните маси. Останете верни на нашата линия. Обедини, че лично ще получи всички усилия, но договорите както на въжеленията, така и на интереса на народа, който ви изпратим тук като свои избраници. Обедини, че вие ще изпълните и тук в Народното събрание вашия дълг, както сте го изпълнявали сред народа на политическото поприще, ние ви пожелаваме добра, предана и полезна работа за България, за българския народ и обявяваме за открита първата редовна сесия на 26-то обикновено Народно събрание. Да живее България, да живее българският народ! Господа регентите напускат заседателната зала. Придружени от военния министър и свитата си, регентите поздравяват почетната рота пред Народното събрание. Негово блаженство екзарх Стефан I благославя откриването на Народното събрание. Господин Йордан Пекарев, най-старият народен представител, заема временно председателското място до избиране на постоянно бюро съгласно Конституцията. По предложение на председателствующия се пристъпи към избор на постоянно бюро на камерата. Гласуването става тайно. Избран с абсолютно болшинство председателят на Народното събрание господин Васил Коларов заема председателското място и произнася своята първа реч. Ние всички сме въодушевени от благородната цел да подготвим светло бъдеще на нашата родина. Ние ще се умеем да създадем една тясна, неразривна връзка между нас и народа и да бъдем един истински народен парламент. Своята задача, като председател на Народното събрание, аз схващам да работя в духа на съгласие и единство между нас и на тясно общение с народа. Аз разчитам на вашата драговолна лична помощ, господа народни представители, и на съдействието на парламентарните групи. С твърда вяра в силите на народа, комуто дължим безгранична обич и уважение, с решителност и воля да служим безкорисно на нашата любима родина, ние ще осъществим във възможно най-къс срок голямата програма от належащи реформи, оповестена от Отечествения фронт и одобрена от грамадното народно мнозинство. Не с думи, а с дела. И само с дела ние ще направим народът да почувства, че за него е настъпила нова ера, ерата на демократична, независима, силна и цветуща България. Да работим за нейното преуспяване. Народните представители полагат клетва, четена от председателя на Народното събрание господин Васил Коларов. Народните представители подписват клетвения лист.
Въпреки големия студ, народът чака да види своите избранници. При появата на основателя на Отечествения фронт Георги Димитров, буря от викове да живее Георги Димитров се разнася по целия площад. Те засвидетелстват своята безгранична обич към този, който прослави нашата родина в цял свят и виждат в него сигурността за творческата работа на Народното събрание. Много делегации се отделят от манифестацията и предават своите искания за пълното изпълнение програмата на Отечествения фронт. Дълги години българският народ води кървави борби за извоюване на своите права и свободи, да може свободно да изкаже своите желания. 18 ноември бе денят, когато той свободно изрази своята воля и избра истинските народни избранници, които само чрез дела ще създават неговото благоденствие.